Се приветствието на директора госпожа Владина Пантелеева. Уважаеми колеги, родители и гости, изключително ми е приятно да има в такава експресна малко ситуация, за да приветствам с добре дошли. Добре дошли на всички, които са избрали част от техния живот да бъдат свързан с това социално училище. Специално, защото тук, освен да отделявате професионални знания на умения, имате възможността всеки ден да се докосвате по великите достижения на културата и изкуството. Имаме възможността да възпитаваме нашите деца в духа на естетиката, красотата и възвишеното, качество, безсмислено, възможно съществуването на съвременния човек.
Добре дошли на всички нови ученици в това училище. Предполагам, че най-голямо е вълнението при малките учениците от изразителната група и първи клас. Мира деца, ние се притесняваме и вълнуваме не по-малки от вас, дали ще се чувствате добре, дали ще успеем да ви дадем всичко, което ни се нужда, което можем да дадем. Ще бъдем щастливи, в това училище вие отидете в своето училище и се влезете с него и след 12 години отново отидете малко да отидете и страдате на това. Aí ele tá